покрив от RIA Trade. Този път показваме един проект, в който вложихме много прецизност, скорост и внимание към детайла. Първо демонтирахме напълно старите керамиди, за да видим реалното състояние на конструкцията. След това доставихме нови дъски и греди, с които подсилихме цялата основа и я подготвихме за дълъг живот без проблеми. Продължихме с изработка на двойна летвена скара, която гарантира стабилност и перфектно подреждане на новите керамиди. След това доставихме, качихме и наредихме новите керамиди, младост, красиви, надежни и устойчиви във времето. Не пропуснахме и фините детайли. Направихме сух монтаж на капаците, а комините се измазахме и освежихме, за да изглежда всичко напълно завършено. Всичко това реализирахме само за 6 дни. Нашите клиенти вече се радват на качествен, красив и напълно надежден покрив, който ще им осигурява спокойствие години напред. RIA Trade, когато искате професионализъм, бърза работа и сигурен резултат.